знаете, веќе од сега паната му на подкастите ке нема најави, затоа што мојот колега Ване Трајков не му се допаѓа како ги најавувам подкастите. Ау, не му се допаѓа. Да, и затоа директно почнуваме, колега. Ако овој подкаст не се смиреме, не се спуштиме на земја, не си го усогласиме, како ви кажат, усогласиме духот, телото и умот, да, никогаш нема да се случи тоа. Имаме така гостика, йога инструктор, Нели Манчева. Нели, добре дойде во нашиот подкаст. Добре ден. Здраво, Нели. Здраво. Измедитира, пусти глас да слушнеме. Како си? Добро сам. По акцентот веднаш ќе препознат нашите гледачи дека не си струмичанка. Не сам. Ами? Ами од България сам. Како се најде Нери во Струмица? Еми, љубовта ме доведе тук. За љубовта? Да. Опа, што се може да направи љубовта? Браво, браво. Да. Љубовта не познава граници, тоа ме радува. Да. Йога инструктор, зборуваме во овој подкаст за йогата, кои се бенефитите или која е предноста, што всушност представува йогата. Многу ми нагледаме Вежбати овој. Така, повеќето си мисел, че да, една да, точка, ом... И не интересира, што е всушност йогата? Може ли да ни кажете на самиот почеток, што е йога? Колешката каже како смирување на, оспојување на... Рамнотежа. Да. А, рамнотежа. Помеѓу телото, духот и умот. Така прочита. Баланс. Баланса во нашиот живот. Најобшто казано. Това да можем да се умееме, да балансираме нештата. Това е йогата. Йогата ни дава едно смирение, което чрез асаните, т.е. позите, ние достигаме до това смирение най-вече от мислите ни и от тук вече идва и здравината в нашето тяло и в нашия ум. Вие верите дека тоа да го смириме, тој темперамент предпоставува? Да, да. Не само темперамент или характер, смисъл сме, може да сме изнервени от хиляди и други фактори. Не, ние това вродено, смисъл, още съставането, с отварянето на очи си започва деня, мозъка ни дава задачи, които в края на деня вече сме изморени, изтощени, изнервени и ни трябва малко време за нас. И това време ние трябва да си го наложиме и ние трябва да си го дадеме. Сакате да ми кажете дека со йога, со ова, тие вежби тамо, предпоставам, да, вежби се, дека јас ќе го смирам, ќе добијам некоја позитивна енергија, не знам. Да, со сигурност. Со? Со сигурност. А, со сигурност. Од еден, колку трае еден йога час? Ами, околу час. Еден сат? Да, 30-40 минути е физическата час и след това веќе е медитивната, около 10-20 после минути. После еден час, колега си како нов. Па не знам, би требало да пробам, ама никако, не знам. Не ти се верува. Да. Да. Да, и јас секогаш се прашувам дали е йогата за мен. Поточно прашање. Кој се може да вежба йога? Дали има ограничување? Значи йога е за секи, само за те, които ги мрзи. Този, който го мрзи, няма как да достигне до йога или до шо и да било физическа активност. Абсолютно всеки може да вежба йога. Деца, възрастни, хора, ученици, студенти, в средна възраст, за секи. Даже во България, сега наскоро разбрах, че в детските градини има йога за деца. От коя причина? Ами от причината, че йогата все повеќе навлиза и имаме потребност, още от ранна възраст, да ни делува ни добро и е необходимо. Няма някаква причина в детските градини, или не съм запозната, но имат в България в детските градини имат спорт. В, имат плуване, пливане, най-различни активности си. И разбрах, че отскоро вече йогата е застъпила в детските градини. Прашувам за тоа, што прочитав некъде дека йогата влияе на еластичността на мускулите, да, ги развива. От таа причина прашувам, што всушност йогата прави на нашето тело? Прави ни по-здрави. Малце. Да. Ами, по-здрави. Физически по-здрави, имунната ни система, чрез самите пози и асани, които правиме, ние загряваме вътрешните ни органи и по този начин йогата ни дава едно чувство на енергия. След един час йога, който дойде, първото, което усети е чувството на енергия.
което обикновено, особено когато сме физически активни, ако одиме някъде да спортуваме, повечето случаи се усекиме, нали, хубаво ни делува това, но все пак сме изморени, доколкото при йогата е обратен ефект, зареждани. И това основно идва чрез дишането. Дишането е в основата на йогата. Правилно дишане. Това, което никога не сме се замисляли как дишаме, защото това ни е природно дадено. Не идва момент ние да се замислиме в деня как дишаме или доколкото, когато отидеме на час по йога, основно сме фокусирани върху процеса на дишане и ползите са в него. И веки чрез физическата част става едно цялостна система на нашето тело и ум. Кьодим? Да пробваме. Дишаме малце. Ясно, почетни. Кебе, защо първо ми отговори, защо аз да дойдам на йога? От любопитство, първо, да пробваш, да видиш що е това, що е това йога, що се дешава в тези няколко минути, дали наистина е така делуват или дали, както ти казваш, стоим в една точка и гледаме и викаме ом. Просто чувството да те накара нещо ново да опиташ и любопитството. И веки като отидеш там, в смисъл трансформацията от първият част нищо няма да усетиш, освен едно така облегчение, ако си имал по-стресов ден, може да отмориш. Но иначе си трябва, за едно нещо си трябва навик. Обикновено около един месец, когато започнем да спортуваме, ни трябва някъде около месец да развиеме този навик, да почнем. И веки след този месец идват вече ползите, които усекиме повече прилив на енергия, усекиме се по-добро. И след време вече почва да ти го търси това усещане, самия ум те кара да ходиш там. Да, ясно, почетник, ке дойдам. Да. Направите отреден предизвик от любопитство, ке дойдам и ке почна. И мене ме интересира како почетник, дали ке ме изключите от останатите, што вежбат веке йога, кои што со месеци, со часови доаѓат, или пак веднъж ке ме включите со сите? Со сите. За почетник. Еве, да. Аз и Мери одлучихме от любопитство да дойдеме и ако я видам Мери, мислам там на йога, мислам дека няма шанс аз да Възнамирайки видам. Няма да му има ефект часот. Но и то... Да, ке се и тоа пред мене да седнеш и да видам и... дали ке успеам... Замисли ме. Няма да дали ке успеам да го издържам часот. За почетник. Да. Дали веднъж се включвам во тој редовен процес кој што останатите учесници доаѓаат или... Включва се веднага. Няма почетници, няма напреднали. В момента, в който дойдеш и аз, например, така процедирам, в смисъл наблюдавам, не са групите много хора и гледам в групата на всеки индивидуално да обракям внимание. И да видя какво ти е състоянието, колко си активен, колко дали си спортувал, дали имаш някакви здравствени проблеми. Те питам просто да знам на кое да наблегна и на кое да се фокусирам през това време, да те наблюдавам, докато провеждам часа. И след това, веке от теб зависи дали ги продължиш или не. В смисъл, аз съм там, просто показвам, обяснявам. И няма тук съревнование в йога, аз съм по-добра, ти си не си толкова добър почетник напредно. Всеки си действа с неговото темпо. И заради това е много битно в самия час, аз наблягам на това, на хората да усекят, да слушат телата си. Защото сме различни, на всеки ден от му е минал по различен начин. Някои спортуват много активно, други за първи път идват. И заради това е важно да усекяш. Днеска можем да задържам на една нога, само за една секунда. Другия до теб може да задържи една минута. Да. Спомня и това с дишението. Това се учи. Има някои начини, техники. Ги учите на това како правилно да се диша? Да. Това се нарича пранаяма в йога и основно това са дихателните техники. В аштанга основно се диша преко нос. Бавно вдишваме през носа и издишваме. В другите има най-различни видове дихателни техники и те реално дишането ни помага да сме това смирение. И това е най-лесно, може да го направим, когато сме стресирани, обикновено сме стиснати така с зъби и ния. А когато сме срекни, сме отпуснати, смирени, го има това нещо. И винаги, ако има такъв момент на стрес, може да затвориш очи, да направиш 2-3 бавни вдишвания и издишвания и
да дойдеш на себе си. Вече кога се усовърши това дишане преко йога, може и во текот на денот, нали, да се применува. Да, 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 да. А, те изнервирам. Затваряш очи. Затваряш очи, дишиш 2-3 пати убаво, поминува се. Си още ми е малко чудно. Не и се, Манчева, вие сте по вокация економист, работевте във финансиска институция, кај што се въртат много пари. Да. И сега одеднъж ми велите йога инструктор. Еми, това е трансформацията в живота. Да. Да се откажеш от материалните неща. Защото в момента... Не ли ти си за там? За йога ти си. Да се откажеш от всите материални добра и да се трансформираш. Ние живеем в материален свят, в който е невъзможно така да се откажеме, но да си поставиш границите в един момент, което ти носи удоволствие и за кое си заслужава да си хапиш енергията. И най-веки йога това те учи. Дава ти едни инструменти в живота, къде да даваш и къде да кажеш не мога. Да, ама ако ги прашеш, младите си таки сакат да бидат финансиски работник. Отколко йога инструктор? Ами си сигурно, защото това, нали, така звучи престижно, в компания, пари, еди, какво си, но дали ти носи това срекия в един момент, в който като се пребереш вечер, дали си изморен и си нервозен, или просто това другото удоволствие, в което аз се прибирам и може през деня целият ден да ми е минал с часове и да не усекям умора. Не усекям, че работам. В смисъл, това е, не знам, поентата, смисъл, да правиш нещо и да не усекиш, че работа, да не те изтощава. Може физически някой път да съм изморена, да, но ме зарежда. Те изпълнува. Ке се вратиме на йогата и аз така много ме интересира. И ти во София? Струмица. Како се найде в Струмица? Ами как? Любовта. Моя... Това го кажа, това го кажа, го кажа дека е любовта. Сусета почита, но... Како дойде тая любов? Тука во Струмица беше ти или во любовта пламна во София? Во София любовта пламна. Бяхме... Дълги години бяхме в София. Той се пребра. След това бяхме немалко години от разстояния. Аз там, той тук, пътувания, срещи. И в един момент аз трябваше да направя крачката. Аха, ти трябваше да го направиш да, точета. Да, да. Аха, и успя ли да се аклиматизираш? Да. Или има разлики? София все пак по-голем град. Има разлики, да. В началото е трудно. Още повече е, че аз когато дойдох тук, пандемията започна, корона, затвориха граници, комуникации, някакси съвсем ми се обърна живота. Имаше моменти, в които и аз си казвах, що направих? Къде го падна, къде се каеш сега? Не, не. Това ли беше моментът да се смени начинът на размислуване и начинът на живеене кај тебе? От професия финансиер да преминеш во йога инструктор. Дали тоа беше преломна точка, да кажа? Аз, когато започнах с йогата, не ми беше като фикс идея да ставам йога учител. Или това си дойде с течение на времето. В началото ходих по потреба, след това ми стана интересно, за да обучих знанията си. Започнах да ходя на много воркшопи с различни учители от странство, да се срещам. И в един момент веке, като достигнах до това, че тази работа, която работих толкова много години, бях достигнала до някакво професионално развитие. Някакси вече не ме правих, че срекна. И реших да пробвам в Македония, да опитам това, което ми е страст и това, което ми харесва. Що значи дека и в София си била йога инструктор, така разбрах? В София се обучавах там. Mm-hmm. Първо си практикувах си и ходих съвсем като... Mm-hmm. Започнах да си хода, да, като хоби. След това започнах да се обучавам там. И така, моите учители много ми помогнаха, когато дойдох тук, с напътствия, как да го правя, как да го развивам това нещо, защото е нещо коренно различно за мен, смисъл беше. Mm-hmm. Що значи дека с часови почнала да в Македония? Моля? С часовите почна да ги държиш овде в Македония, да. Така да разбрах. Да. Се усовърши во София и... Завърших София, каквото трябваше. Дойдох в Македония,
нова страница, нова история на живота. Това ще ми го кажеш, повече от 2 години си в Дъгостромис. Четири ще стана. 4 години? Еми, 2020-та пандемията. Ами Стромички разбираш ли? Всеки това ме пита. Всеки това ме пита, дали разбираш. Стромички, не слушам да говориш. Очевидно не разбира, ама не говори. Гледаш, какво си разговарваш. Трудам се. Нещо Стромички, айде на Стромички нещо да ни кажеш. Как ги държиш часовете? Да. Йога. Как ги държиш часовете йога? На български зборуваш? Како ги държим часовете? Да. На кой язик? На Стромички им сборуваш на учениците? Ами миксирам и на Стромички, и на български. Даже някой път, така като се трудам повече на Стромички да говорите, абе Нели, кажи го на български, вика, няма смисъл да се мъчиш. Разбираме. Да, разбираме. Ама некако Стромички, нито един сбор не слуша от теб. Стварно ли? Да. До после. Бонела? Не знам. Корем? Моля? Бонела? Знам. Вилица? Кака? Вилушка. Вилушка. Сега да прашам, дали... Това ти ще сакаш се да си прашаш, прашувай, ама. Ми кажа дека не си била йога инструктор в София, да, но все пак можеш да ни направиш некоя компарация како гледат на йогата во София, како гледат тук. Дали има толков интерес, како што има, например, во София, сепак е по-голям град, да, меѓутоа, каква е културата за йогата? Значи, преди 3 години, тук, според мене, не беше толкова развито. Хората така обаждаха се, питаха, но някакси винаги са съмнения. Що е това йога? Що правите? Така, даже и от моите близки тук луги, и они по истия начин, йога, що правиш, как? Някак по-предпазливи. Сега вече гледам все повече навлиза това нещо. По някакъв начин социалните медии го правят, може би, рекламата, но и по телевизията гледам, доста се говори на тема, обраки се на тема здраве, спорт. И мисля, че йогата в Струмица има надежда да се развие. Ама имаме и клубови, които, мисля, да. Да, има си... Има еден само? Аз какво ще знам. Еден или не, в смисъл сигурно, но имаме, мисля, дека. И вашето? Ами... Два клуба са или? Ами не знам сега колко клуба са, но... Има. И предходно, мислам, сигурно пред вашето долагиние, кога сте го почнали ова работа, предпоставам дека сте се информирали дека и има сдружение кое што дава йога часови, ако не се лажам, Марисо. Да. Даже бях ходила там на час, когато дойдох тук, си терих така студио, да започна да практикувам и да, ходила съм при него. Той е доста с опит, доста повеки изкуство има. Да. И сега имаш група, оно са Струмичани, кои што долагат им държаш часови. Да. Колко е тази група? Ами, групите са около не повече от 8 човека. 8? Да, 8. Около 8, да. Къде ги държите часовите? В студиото, което се намира в, как да ви обясня, почетъка на градско Балдовци, индустриалната зона, която е. Все пак е сала, студио, така. Да. Студио, да. И там секой ден ли трябва да долагят или как е? От понеделник до петък имам часове, да. Има си разпределение. График. Кой е най... Мажи, жени, некако добивам чувство дека са другата, само повече жени. На предходния, извини, въпрос, в България може би мажите нямат повече одат на йога, доколкото тук мажите са много по... някак резервирани към йога. И сега ще съм резервирани. Демек, той е женска дисциплина. Това е женска, що правите там някак си... Лежите си, стегнувате. Мъжите трудно го прехвакят това за йогата. Но се надявам да имат някакво разбиране така. Аз за това прашав, гледаме, ги спомня и социалните мрежи и интернет, голем дел от познатите личности сите вежбаат йога, сите се на медитация и за това мое мислене е дека сите тие што пробуваат да водат на йога е повеќе од помодарство.
айде и ние да вежбаме йога. Дали всъщност го разбират значението на това и дали кога ке дойдат на час кай тебе, го постигнуваат това? Дали ти като йога инструктор го приметваш това? Дали се постигна резултат или не? Да, това най-лесно може да, ако си започнат редовно една последователна практика, която не прекъсват, они си достигат до състояние и си го търсят това нещо. Както викаш ти, има и такива, които довагят за 1-2 часа, колкото да се сликат нещо, да се отбележат и повече не се и вракят. Но иначе има си луги, които си идват, започват си и някой път ми казват, не ми харесва, не ми харесва тук, но вика ефекта, вика след това, вика това всеки не вика след завършването на часа, ме кара да довагям. Ага, значи строг инструктор си, ги тираш? Не строг, но... Сакаше да каже дека не ги харесва додека вежбат, но мислам пред да почна да вежбат, но ги завърши часот, дека сакат повторно да дойдат. Да. Е, сега мене ми е прашањето. По предпоставка јас, дека е еден месец доаѓам кај вас на йога. Да. И јас овие вежби, веќе речи си ги знам. Зошто да дојдам вториот месец кај вас? Ами разлика. Овие вежби можам дома да си ги практикувам. Да. Няма лошо и ви дома да продължите. Стига да продължите и да имате желба, може и дома да си ги практикувате. Но няма да го имате тая мотивация. Много бързо ке загубите това усекане в дома. Дома може, ако го правите дълги години, например, да го имате това чувство на да вежбате самото тело, да ви го искате, да дисциплина да имате. Иначе така за един или за два месеца, ке си кажеш, ке го правя дома, ке го направиш една-две недели и след това ке започнат някакви връзки да ти излеват, нещо да се дешава и ке престанеш. А доколкото когато си в студио и най-веки си платил, Но има и усовършување во йогата. Нели? Има различни пози, аз како што знам, различни техники. Да. Постепено се усовършуваш. Да. Да, заради това се започваш с съвсем леки, бавни движения, след това по-тежки асани идват и накрая медитацията. Па стоиш на глава, колега. Накрая от стоиш на глава. Чекай, до глава дойдох мен. Чекай. Мене ме интересира. Той е момент, кога ки го достигнеш. Мене ме интересира, морам да се разпрашам се, за да одлучам дали ке одам. Колко ке ме чини мене йогата во вашиот клуб, во вашото студио, месечно? Цената. Или како на час, ли како... Ми както може и на час да си плаките, може и месечна карта. Не слушав цена. Цената ли сега? Па не само јас, купите дачите, да знаат от прилика колко би ги чинила, ако дојаѓа секој ден на йога кај вас. Значи при мен е месечна карта, която е за 8 часа. Картата важи 30 дена. В дени, в който си я вземите картата, 30 дена имате 8 часа. Може да си ги вземите този 8 часа, желателно два пъти в неделята, може и повеќе, според зависи вече колко интензивно сакате да вежбате. И цената е 1500 денара. Тоа е за от час или цел месец? За цел месец. Ефтино не е скапо. И аз мислям дека ќе каже некој е по-висока цена. Та ефтино е за 1500 динари да одиме. Се пробаме. 8 пати. Не, по тука само мери да не биде. Само мери да не биде. Аз ќе друга група ќе ја земам. На демек да се пробаме. Кога ќе ја видам, ќе почнат да се смеат. За 1500 динари да се пробаме. Како ќе ме контролирате таму, мислам? Мислам, мери да ја гледам, йога, мислам, Боже. Сакам да прашам. Јас имам одам, чекай. А имаш? Имам. Имаше, ајде. Не е реклама, мислам, жената повеќе не е во Струмица. Се сеќавам, имаше од Америка дојдено една йога инструктор и држеше йога часови за мене, кои су многу динамичен тип, активна. Аха. Пробав, йога, како што кажа Нели, да, пробав како што кажа Нели, да од љубопитност и многу ми се допадна часот. Меѓутоа не беше йога како што сите замислуваме, да молчиш. Беше постојано активна. Да. Цел саат ти вежбаш, практично вежбаш. И потоа ме болят сите мускули. Затоа прашувам постојано, што прави йогата? Да, ама чекай, тогаш би фитнес е нещо приближно на йога или грешка? Йогата, или пилатес, много, кое е по-близко до йога? По-голяма част от хората си мислят, че е много лесно, много досадно, гледаме в точка, едната рака дигаме, нога.
Реално никак не са лесни самите асани. Що беше това асани? Асана е позата, в която заставаме. Има някои доста тежки, които тялото ни, например, може с месеци да не те да пусне в дадена поза да застанеш. И се изиска отдаденост и дисциплина. И аз това, което моят път към йогата, така да нареча, най-веки ме научи на дисциплина. Както и всеки един спорт, учи основно да бъдем дисциплинирани. Значи има повеки, не видови, а повеки как... Повеки видове има, да. Има традиционални, има и сега веки модерни, има миксове, има най-различни, което няма лошо и едните и другите, но учителя не трябва да забравя ценностите, в смисъл кое го тери, любовта най-вече и да отдаде, да служи на учениците. Може ли се отредува према, с подготвеността на самото тело, отредувате за кой тип на йога е... Еми, различно, не всеки тип може да допадне на някой или... трябва сами да си го усетите веки, като отидете, затова ви казах, трябва първият чекор е най-важен, да решите да отидете на йога час. Вече, след като сте влезнали в студиото, след часа, вие самики си прецените дали това ки е за мене, дали не е за мене. И аз не можем да кажа и от моя първи час, че това беше вау, в мисъл любов, страст, ни най-малко. В мисъл, това си дойде след време, той е процес, в който започва да ми аресва, започна да се интересувам, що е това йога да чета и така. Първите часове ми бяха и на мене така, както ти казваш. Странни, в смисъл, даже аз първия час, като отидах на Сабале, беше ладно, взимам, влевам, пеят, мантри, песни. Да, кога е препорашлива йогата? На Сабайле или на плавне? Относно по-плавне? Ами, според няма тук закономерност дали на Сабале или по-плавне, според зависи. Сега на Сабале е много убаво, защото делува енергия, дава ти енергия, целият ден ти е така изпълнен и се усетиш много по-позитивно. Доколкото на вечер имаш повече сила, повече прекодено си ял, повече най-малкото, което се чувстваш физически по-здрав и дава друго усекяне. В смисъл ти дава вечерта и пък едно смирение, като се пребереш дома след часа. Така че всеки кой трябва да си го усети. Да. По всеко едно време дава убаво. Йога и медитация. Тие ми се някакво поиме. Да, това ке го прашаме, само да конкретизираме. Що са някои лица, кои ще имат, факт е дека всеки има проблем со кичма, проблем со пръшлени, проблем со ръбетниот столб, одредени мали деформитети. Можат ли тие да вежбат йога? Да, те. Вие рековте на почетокот дека индивидуално ке разговарам со сите нови кои што доаѓаат, за да видам во каква состојба се. Да. Дали лица кои што имаат одредени здравствени проблеми или деформитети, јас тврдам дека во Македонија секој трети има дискус хернија, има спондилоза, има... Това ще јак да кажа, че колки секој има проблем с тези и е необходимо. Да. Необходно е? Необходно, да. Йога? Се оди на йога, да. Сакаш да кажеш дека лица со фебрис, односно со дискус хернија, може... Стига болките да не се ти прекован на леглото, мора да одиш, да, мора. И аз немалко има жени при мене, които идват и, както ти каза, много често срещам проблема тук. Проблем с притискуване на пръшени между трети, четвърти, четвърти, пети, значи можем да дойдем на сте. И с кичмата имат проблеми, и с врато, с... имат, да. Дали е пожелно за тие лица да доаѓат на йога? Да, мора да одат на йога. Мора. Ага, мора. Демек, помага йогата. Помага е... йогата. Го препорачува, така да, е? Да, препорачува се. Мора да одат. После подкастот, дойче... Како ке се свият тамо? Како ке се свият, когато боли кичмата? По тоа што... Ами, ще започнеш съвсем бавно. Може би 10%, па по тоа следната 15% е от одредена вежба. Не можеш ти како си да се обтегнеш, да си го фатиш пръстите от нога. Да. Туку додека можеш. Само да не търпиш болка. Барен, гледаш колко я съм знаем от йога. Гледам. Ти легна йогата. Може да се прашам. За медитацията.
Медитацията. Как, некако тие два поеми ми одат заедно. Ми те са повързани. Йога и медитация. Йогата е движение в медитация. Докато ние изпълняваме самите пози, самите асани, ние достигаме чрез дишането и в медитативно състояние. Защото ние докато вежбаме, сме фокусирани единствено върху дишането. А когато сме фокусирани върху дишането, по този начин мислите ни, които постоянно са в ума ни, спират, защото мислиме само как вдишваме и издишваме. И това идва това смирение и това спокойствие. Какво ке ме убеди мене да не мислам на нищо друго, освен на дишението? Аз стварно не ми е ясно това. Ами с много Како практика. Се случва това? С много практика и с редовна и непрекъсната практика в йога. Не може да очакваме чудеса от един час, от един месец. Ние най-малко това си трябва един процес, в който самия човек си достига до него. Не можеш да медитираш. Да. Кои са бенефитите? Ебе, например, аз ако дойдам, що ке добия? Ебе, под предпоставка, дека е по-жално за моята дискусирния на трети, четвърти пръщен. Друго, що може няма да добия? Няма да очакваш чудеса, например, болката да изчезне. Няма, не, това е далеко. Него осенова. Осенова. Но най-малкото, което може да ти облегчи и да не те боли толкова много. Mm-hmm. Това е идеята на тези, които довагят с болка, кажуват, че след това по-малко ги боли. И това ги тери и да довагят. Реално болката е най... Се подобрува сонът? Да. Да. По-мирно спием? Да, по-мирно спиме. Има си определени даже пози, които са за сън, които подобряват спането и по-добър. Що значи това? Как се подобрува сега? Еми има си техники в дадена поза, в която като застанеш и по този начин като дишаш, ти дава по-добро облегчение. Как се вика тази поза? Ами различни са сега в момента. Да знам да си я пробвам дома. Ако не е про йодашка нея. А може лица да слабеят с йога? Може, да. Йогата стегнува тялото. Да. Го стегнува или го намалува апетитът, или не мислиме на храна? Хормоните, когато се балансират нещата в нашия организъм, хормоните, по този начин ги спираме и това чувството за глад. И тогава, особено пък ако почнеш и редовно да вежбаш, тогава почваш да обракиш внимание на що ядеш, колко спиш, какви неща. И Да, разбирам. Сакате да кажете дека исто како да вежбаш во... Може би не е добра компарација како теретана? Може да се замени йогата со теретана? За женско прашува. Ајде, машките може би сакат мускули и развиеност. Меѓутоа, жената, за да биде оформена, да се оформи мускул. Да, аз имам жени при мене, които активно са одели в теретана и сега в момента си идват на йога и они си кажуват, че им делува много по-добро, се усекят и по никакъв начин не съм през този период, през който веждат при мене, не сакат в теретана или в това. Това им доставя. Недоволно за да се разви, да се оформят мускулите. Колешке, гледаш колко е смирено. Гледам. А ние гледаш колко е смирено. Смирено си зборува како да ги е се понорамно. Како да нема проблеми. Како ние да го постигнеме тоа? Па јас сега се мислам, уште првиот час кога ќе одам таму, како да не мислам на друго нещо? Како? А имаш долгови. А имам долгови. А имаш долгови. Имаш кредит за отпакене, имаш... Имам колега тука шо... Имаш колеги кои што носат и бара средства, пари... И како ги го надминат се за тоа? От първия час нищо няма да се случи. Пак мозъка ще ти казва проблеми... Кредито не ми е платен, сметите не ми се платят. Йогата не го плаке тоа. Барем, ке дойда аз до тебе и ке ти кажа... Мери, дишай, затвори очи, успокой се малко, смири се. Всичко ки помине. Що и да е, поминават нещата. Дори да е най-тежко. И тука нещо мене ми интересира. Добро го навлече ова муабетов. Много ми навела дека йогата е секта. Мислам, сти го слушнала и ова, много ми се зборува дека нещо влече од истокот, односно од Индија. Има ли истина во тоа?
Ами, сега, да, и аз съм го чувала. Има различни, да, йоги, където има го този момент на манипулация на хората, но... Но ова е, предпоставам, техника, йогата е техника за заекнуване на емоционалното, е... менталното и физическото здраве. Да, заек. Тези, където са повече като секти, там повече се говори. Mm-hmm. Там повече се говори. Ама с оглед какво да имаме вежби. И се медитира. Па, и повече се медитира. И не мисля, че някой от тях делуват лошо. Мисля, всяко едно такова нещо, щом те кара да се усекеш добро и да правиш добро, не мисля, че по някакъв начин ки ти навреди. Все пак това е... Манчева, мислиш ли дека можеш духът да го скрутиш на Мири Янчева и на Ваня Крайков? Не, сериозно те прашвам. Ебе, да дойдем ние на часови, ние сме темпераменти, може би не забележа дека. А защо си мислите, че аз не съм? Да, много не смирено, изгледаш. Смирено. Не изгледаш. Да, а ние... Ами ние, в смисъл, йога учителите не сме някакви свръх хора съвсем. И аз се ядосвам, нервирам се, съвсем нормални проблеми като как всеки останал. Как ги наминуваш? Само со медитация? Не. Най-малко и аз мога да избухвам, и аз се карам, и аз реагирам, но просто ми помага фокуса, да не се фокусирам толкова, да знам дали си заслужава да си хъба енергията за това нещо. Не, че можем цяла вечер да се нервирам. Памятно. И после дали да аз енергията значи... да се фокусирам на биди свой. Мислам да идам на йога и ще има да... Не те пущам. Не, ще не има да се фокусирам на биди свой. Ако бивам, бива. Ако не, не се нервирам. Еме, например, додека да дойде колегата, мислам дека он ке биде най-добър пример за йога, како поминал шо, но до тогаш. Дали има некой интересен пример от твой ученик йога? Не знам, некоя интересна трансформация, що се има случено или... Анекдота. Анекдота. И или... може би се карал с вас на посред час. В София имах така по-темпераментни ученици. Тук у нас някоя? Тук са, не знам, по-смирени. По-примери, да. Повеки може слушат, би се срамува, да? Ага. Да, им трябва повеки време да се отпуснат. Докато бях на едно обучение в София, по време на медитация на последната поза, в която реално само лежиш, затваряш очи и трябва да дишаш. И едно момиче започна да плаче. При което на мен седа, гледаме, тя лежи и плаче. И тръгнах към нея вече нещо да я питам, що се дешава. И учителят ми казва, остави я сега да си премина през това нещо. Не ходи сега до нея, нека да плаче. Когато се смири, тя сама остави, сама да се смири, тогава иди при нея и си поговори. И беше така за мен много изненадващ момент, в който за първи път така се сблъсках в час някой да изрази емоции. И след това ми обясниха учителите, че по време на медитация може да се отключат много блокажи в нас. Някой може да получат блокаж, смисъл нещо, стрес, ако си имал някакъв подстрес или нещо, ако се е решил някакъв момент, в който не винаги не всекой проявява емоция, има някои по-затворени, в които не кашуват, не споделят. И в това състояние може да го отключи и да почне да плаче, някой може да почне да се смее наистина. Добре, а ти кажа, мислам, за жена беше така, жена. Да, ти кажа, защо почнала да плаче или що почувствала в този момент? Да, дали ми кажа? Да, след това отидах при нея, поговорих си и е имало смърт в близки и така. А тоа, кай нас не знам како чакри ги викат. Да. Тоа се отварят и не знам някакво... Активират се чакрите. Що те е, да. Тето чакра? Не знам, че е, обясни ми ти мене, що е това чакри. Знам. Що? Мерки първо на час трябва да дойдеш и след това лека полека. Що е това чакри? Де, обясни ми. Демек, ако успееш да ги отвориш сите чакри, колко се? Седум, какво? Да, седум чакри. Абе, обясни ми, що е чакри. Не знам, знам само дека... Чакра отговаря на различни наши системи в това, но... Ние, за да ги отворим сите чакри, това трябва, не знам, много години или някакси да одиме, да медитираме веки, да сме в друго състояние. Но да, дълва и това нещо. И това пак чрез медитация, чрез йога, тези неща се достига до тях.
Най-малкото, което, например, чакрата на сърцето, анахата, да отвориш сърцето си, например, особено някой, ако е преживял някаква любовна драма или някаква такова. Ле, има чакра за колега. Знам дека се наогият сите на различна позиция во телото, така беше? Да, да. И постепенно, со текот на вежбање на йога, се отварат чакрата. Не, аз ме изненадам. Кое е последното? Како сега, молим да само кажи не ги... И аз, как последната те от тук до тук започват, смисъл на именование, и аз не съм толкова запозната с чакрите и с медитацията. Аз повече съм фокусирана, аштанга йога е повече физическата част. Ти отиде на медитация. И аз много хард. Да, отиде еден левел повече, по-високо. Епа, айде. А не сме поминали йога. А не сме я поминали аштанга. Да, обясни ни го, той правец го вика, да го йога, предпоставам. Ами това е вид йога, аштанга йога. И при нея различното е, че позите са повързани с дишането. Всяка една поза е повързана с дишането и дишането в основата на аштанга йога. И дишането е преко носо. И както казах, това е движение и чрез това движение достигаме и до медитация. Динамично е? Ами да, по-динамичен вид йога е, да. Значи може. Това би не отговарало на нас, колега. Има от прашанията тук имам напишено йога е за бремени жени. Се практикува тук кај нас в Македония йога за бремени? Или се плашат се още да го применят това? Аз имам две жени индивидуално, които работя с тях и те си довагят на часове и няма никакъв проблем. Една се все още той става дека бремени жени не трябва да вежбат, да намируват. Ами не съм много съгласна. Така като слушам се, повече бремени жени си обракят внимание и си практикуват дали йога, дали най-малкото, което ке одат в парка, ке се движат или нещо друго, ке направят някакви активности. А и препоръката на докторите си кажува, че ти през този период е необходимо да се движиш за по-лека бременност. Mm-hmm. Колежката тук во синопсисот, односно во прашањето, напишала вака, дека йогата помага во подобрување, предпоставам си мислала дека при старење. Деме како вежбаме, прашање број 19, дека ако одиме на йога, дека нема да стареме, ќе се усекаме по-млади. Ова прашање до тебе, шо мислиш на ова, особено при старење, да спречиме повреди при старење? Ами духа, ако ни е здрав, ако се усекаме млади и здрави, ние това ќе го излучваме, реално. Ти ќе си ги имаш годините? Годините, те си минават годината, е само... Йогата демек полов ти изгледа, нема да личам на старец, то сакаш да кажеш... Па, може би физички не, ама ке се чувстваш по-добро. Со йогата, така е? Да. И аз мисля, дека ке се пролепшат. Тоа, тамо филери, ке те набоцкаме. Ке те набоцкаме, ке те направим со филери. Интересна тема. Да, още кармата не остана како поим. Некако да, сите знаеме да кажеме лоша. Чакри, карма, ништо не разбирам. Искам да ти кажа. Сега учиме. Сега за кармата. Карма, това са нашите действия. Кога ќе кажеме карма е тоа, демек ти се враќа нещо. Знаеме много често во разговор да го спомнеме тоа, но не знам дали сме сигурни што точно поимот значи карма. Кармата са нашите действия. Нашите неща, които правиме. Има и добра, има и лоша карма. И затова много често се кажува, ако направиш лошо, ке ти се врати. Ага. И идеята на кармата е чрез добрите неща ние да чистим лошата карма, която трупаме постоянно. Лоша карма. Дори имаме и от изминали животи, от нашите родители се наслагва карма. И не е само кармата днеска ке направя едно добро нещо, дело и за разлика на другия ден ке направя нещо лошо. Не. Идеята е да се стремим наистина да бъдем добри. Добри към нас самите. И йога ни учи точно на това. Да бъдем добри към нас и да се обичаме, да не бъдем егоисти. А
е необходимост да поставяме себе си на първо място. Слушай, ти имаш лоша карма. Слушай, що ти викат. Не, точно. Ти имаш, ти не ме сакаш мене. Това така оди, затова ти се враки лоша карма. Ама ти кажува действия, не е шо. Обясни ни, кой е проблем от този? Той... Ти имаш лоша карма, ти си егоизбе. Рече, постъпки, действия, не е чувства. Па ти постоянно ме напагаш и това... Шусум те напагал. То се претвара с лоша карма и ти се враке со лоша. Замисли, малце повеке да имаш така... Сакаш да кажеш дека ако дадеш повеќе пари за хонорар, дека уште повеќе пари ќе ми дадеш, така ако разбирам ова. И аз... Да му дадам повеќе пари, да се смени нешто. Добро. Речене ли, не е се во материалното, така, колега. Да. Да, не, во секој случај йогата... Точно е, факт се согласувам дека мажите поредко ја практикуваат и се уште со скепса гледаме на... Да. На, ајде да кажем, не ова спорт, може би... Па спорт е? Не е класичен спорт, туку духовно и физичко концентрација. Како да го кажеме, начин на живот, дисциплина. Да, начин на живот. Ти веќе кога вежбаш йога, јас по целиот овој разговор, сваќам дека ако одам јас на йога, јас во текот на целиот ден имам... Некоја енергија, влијање, да, има од йогата. Некоја енергија, да. Само доверба по-голема предпоставувам. Порешителна си да влезеш во одреден предизвик. И енергија имаш. Да. Така да тоа би било начин на живот веќе. Ами това е. Йога е начин на живот. Това е цяла система с повързана делото, духа, ума. И това е... което го различава и затова не е спорт, не е фитнес. Да изпратим една порака до сите. Не, само порака да пратам до сите гледачи. Колко што можат, нели, согласно времето, колко им дозволува и способностите, да тренираат йога, да се сакаат първо себе си, да не прават лошо на никој и да се подобри светот. Ле, како поврзаш да со йогата. Да. Лично ме. Ме интересира. Сопругот оди по йога? Не. Зошто? Ами... Не успеа да го натараш? Не. Толку години не съм го успяла нито веднъж. Не. Той е само мой учител на ментално ниво. Како мислиш на ментално ниво? Со професия нещо е повързано това? Не. С взаимоотношенията, с личния живот. Просто се учим един от друг. Израстваме заедно, детето. А си го натерала никогаш? Постоянно. Постоянно го терам. Не сака, не пробува ли? Не сака. Няма желба за йога. И на него му е така чудно йога. Това е за жени. Но се надевам, ки бъде, ки дойде момент, в който той сам ки дойде и ки посака. Ама добро ви се, не мора, нели, да разчистиме, не мора той да доаѓа во студиото, не, дома е на вежба. Да, дома има, да. Ами, аз на сила не можем да убеда някой да дойде. Йогата не може да убедаш на сила, да го наметнеш. Не. Ти сам трябва да го усекеш. Тоа значи индивидуална желба, доколку почувствуваш и доколку сакаш, бидејќи и навистина е така, ако нема, со сила убавена не бива. Па рече, да, доаѓаат 1-2 часа, предпоставувам, не се наоѓаат таму или едноставно не ги влече тоа и... Това си е съвсем нормално, не секој може да го прихвати това нещо, не секој си дава време. Сега някой, който очаква някакви бързи резултати, няма как да се случат нещата. Още това да прашам. Гледам на социалните мрежи, го следам Аштанга йога и много често обявяваш фотографии со твоето детенце, како вежбате заедно. Имате часови, каде може майка со дете да дойде и да вежба йога или не? Не, нямам со майка со дете, не. Двоно ми е за сега само едно дете. Не. Како часови? Како часови да држеш майка и децата да бидат заедно там. Да се вежба. Да, например, аз со моето детенце да дойдам и да вежбаме заедно йога. Да, но го нямам това като опција. Но постои во йогата, да, не знам, та дисциплина. Добро, мислам, мали деца се пак одвекуваат внимание. Ами, постои, да, има даже со бебина. Йога са с бебина, со майки, има го това нещо. Но
Не съм се фокусирала. Значи топла препорака от мене, затоа що има много колежки, млади майки, що няма кой да им ги гледат. Да, ние може би трябваше и много по-добро ке беше. Първо да одеме на часо и по йога, па потоа да направиме еден подкаст, бидейки бака, си ни е чудно. Не веруваме, все още не веруваме. Да, како може би трябваше първо да дойдеме кај Манчева, едно 5-6 часови, да, сериозно, па... Па да го кажам личното изкуство. Па да се видиме тројцата смирени тук и да се разговараме. Еминаче и следващия път ќе дойдете преди това на часове и ќе направиме втори подкаст. После ќе ги разговараме чакрите после тоа. Да. И не добив отговор, не добив отговор от тебе, што е тоа чакра? Точки во телото, енергии, кои што со текот на вежбањето на йога преку месеците се отвараат една по една. И кога ќе отвориш последната чакра, ти си постигнал нирвана. Нирвана. Еве уште еден поем. Зависи што ти си достигнал нирвана. Што нирвана? Музичката група? Не. Ами... Ако беше објаснени, уште ова и завршуваме. Блаженство. Манчева, јас ти благодарам, немам како... многу прашање повеќе. Тоа е исто како уплата која ќе добиш од биди своје, достигнуваш нирвана. Тоа е нешто. Материалното и духовното да го не, јас за кармата ќе те држам. За кармата ќе те држам, бидејќи позитивно, значи дави повеќе пари, се ќе даваш повеќе пари. И кармата ќе ти премине од лошо на добро. Мачо, јас ти благодарам. Јас ти благодарам. Овој подкаст на вистина лично за мене, барем зборам за мене дека нешто ново, би рекол, се уште непознато, со дилеми прифатено, но по ова што ми го кажувате, вреди секоја личност, пред се за собствено здравје, психичко, емоционално и ментално, да почне со одредени вежби, односно да пристапи кон йогата, пред се да го смири тој темперамент и да полесно да ги решава сите проблеми. Барем така го свати на почетокот за ова... Да. Јас би сакала за крај да ни дадеш некој совет и нас, и мене, и колегата, меѓутоа и гледачите кои ќе не гледаат, што сакат да пробат йога. Совет? Па дојдете! Па да, дојдете на йога! Меѓутоа, што може да кажа? Но и како да почнат, или не знам, некоја инспиративна мисла да ни кажеш за крај? Ами, инспиративна мисла... Можем да кажа това, че секој има нужда да отдели време за себе си. Mm-hmm. И пак кажувам, че е много битно във времето, в което живееме, да намерим малко време за нас самите и това време да го посветим на нашите мисли, на нуждите на нашето тело. И да останем поне за миг малко така смирени и заглушени от задачките, от нервите и от проблемите, които ни заобикалят секојдневно. Да. Или да преведам. Ако сакате по-лесно да се справите со сите проблеми и предизвици, одете на йога. Одете на йога. Добро кажано? Да. Те бидува. Благодарам уште еднаш. Мерите благодарам што ме просветли. Чакри, нирвана, карма, да, си разјаснихме. За крај, поздрав до нашите пријатели, Центар за возила и Europe House, од каде што се снима овој подкаст. Се гледаме наредната епизода. Која поред? Не знам, ќе проверам. Да, проверим.